не 3-2 носа това. Добре, Как си умахна? здравейте YouTube, аз съм Helix Gamer BG. С мен е Арста и не му гледайте ника, ето го. Окей, я мъкти си малко. Че аз почвам. Здравейте YouTube, аз съм Арста. И това за мен е Helix Gamer BG. Заключен. И сега експлорваме една пещера, не знам, нещо супер много играем мила. в сървър, в който едва ли ще има линк към него. Не се знае. Да, си променям трудността, ще се махна от зомбитата. Добре, аз експлорвам пещерата. Пещерата е адски голяма, ние, ако искате го питайте. Пещерата е наистина огромна. Открих още лава аз. Намалил съм си чънковете Кой на ти макс, на чак и пак ни лаги. Смисъл, намалил съм си чънковете на минимум, аз първа макс. Аз експлорвам къде си аз сега да тук. експлорвам, айде? Експлор България правя аз. За тебе не. Ама къде си ти? Нали по Discovery Какъв имаш е Експлор България? Добре, айде. Тъпа, тъпа, Джорджко как ни, айде. Да. Така, приемай. не, ето го. Добре, приемай, бе. така. Аз вървя напреде. Да не се чудиш къде съм. Намерих гравел, имаш ли лопата? Ето. Имаш ли лопата? Да. Така. И това е енчантване, обаче. Не, тук вече. Опа, чакай малко да Тук си обаче намаля. няма нищо вече. Аз па не мога. Пауза ще го запра. Не, Георги, виж! Почна да копая Не, грабла не и мога да си викам, тук намаля сигурно вече няма деликатността. нищо и продължава мината. Не знам как е толкова голяма. Знам, майншафтите Ние са решихме на едно съвсем малко местенце да се развиваме и да оцеляваме. Крипър! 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 Бял с посънка, защо? Биете! Нападат! Не можах да го убия. На един удар ми остана и не можах. Не, точно към не. Знаеш мене как ме удари, гадно. Аз съм вътре в дупката и не ми взе никаква кръв и си интересно. Добре, чакай малко. Не можеш, то не искам да да яде. не желязо. Добре, айде, къде си? То гръмна и не остави никакви седи. Чайде, бе, че на мен бате жестоко ми лаги. Че аз съм решил тук правим 2000 торча. Направих стаки нещо торчове. Идва! Добре, давай, айде. Чакай, че... Това са ми моите въглища. Пред тебе, чакай, аз ще го убия. Аре бе, ти къв си? Колко са тия, бе? Значи са удари ме видеото мене, да го отново. гледате от страната. Мисъл, ти изгледа на него идва още на зомби. И знам защо, умри. Как ме запали мене, бе, тъпана? Тук със сигурност има спаунър на зомбита. Крипър! Тук е. Тъпа. Аре, по-бързо приемай. Извинявай. Моля, си вземеш решата, защото той се опита да каже, че видеото ще може да го гледат и от страната на двама ни. Да. Защо лаги така? Така. Да, само се сложа. Да, смисъл сега в моя канал мога да го гледате. И аз го чувам. Ляво. Дясно, Зали си айтемите. Това ще е така. Чувам някъде зомби и това ме дразни и не е. Зад мен ли? Умри бе! Човек! Всички е пълно. Дупка, където ти си копал. Идва крипър за тебе! Бягай! Добре, чувам крипър, не знам. Закръщи се пажина! Зомби чувам от някъде и не ми харесва. Защо? Мислех, че си зомби. Аз ще имам зомби. И какво дъма Айде да броня? се запушиме. Това съм аз. Не, всъщност не дей, няма смисъл, нали, като експлорнеме България, ще такова. Има отгоре, не пише, ама... Да се заключиме от тия двете страни, така да се запушиме, че... Чак само момент. Ама чакай бе, къде си? Ето сте. Значи обратно. Добре, няма тука. Чувам го то циган, къде е? Не мога да знам, обаче. Чакай! Къде бе, къде си? Чакай бе.
Това тръгнате, бие тебе! Ох, чай, че ме фрасна. Ето го, зомби вилиджър, вилиджър. Убий го, бе, убий го. Убий го към тебе, бе. Добре. Да. Съжалявам, че може малко да ми лаги. Три зомбита! Защо нали са като пазач двата? Ела, виж! И единия е с каска. Торч, чай да сложим. Добре, тази човече застанали са като пазачи и нататък има такова. Четирима станаха. Добре. Чакай, ще станаха 4 зомбита и нататък има скелет. И тази вода защо не спира? Желязо. What the fuck? Добре, водата спря. Нападат ме! Извинявай! Сигурно си има спалнар, човек. Извинявай, те мина пред мене! Абе, нещо не взимам. Добре, ето видяхте. Добре, и на мене ми е отвратително, ти не знам също как гличат в това. О, дропна ми желязо! Дропна ми желязо единия. Не, убиват ме. Край, умирам. Не умирам. Жив съм. Чай, че ми лаги, като почва да ме нападат. Много гадно става. Добре, Георги, тук ще се върнахме към старто ни място. Прав. Значи ще спрем пауза, докато... Защото ми пишат по скайпа и... Къде си, бе? Ще си ресна чуквете на Милана. Чакай, аз отидох. Ще дали имам ли си златна ябълка, нещо храна. За тебе! Убеден съм. Добре, изчакай съм. О, две. Чакай, чувам го. Близо до мене. Ето ги, тук идват. Денис, помогни ми. Къде си, бе? Къде си, бе, човек? На мене не знаеш как ми спича, като имат зомбита. Там идват зомби, да. Бий ги. Моя! И аз така. Добре, спирам на пауза. Сега вече не лаги. Добре, ладно сам, че... Предусещам, че има такова. Чакай, крипър. Омага! И на мене. Спаунър. Мръдни да го убия, мръдни. Зомбилища. Добре, айде. Абе, дай сега да се заселим некъде бързо. Зомбаньони. Не, дай още малко да експорнем. Добре, тук намерих желязо. Не знам, на някой мога да му е интересен този клип. Ти никога ли не гледаш за никнеймове? Зад теб съм! В клип сме! Изведнъж се чува. Къде си? Човек, аз нищо не виждам. Как да гледам за никнейм? Ето. Добре, чакай. Добре, че това твоите няма го видят. Кой толкова ти пишел, е? Верно, че ти още снимаш, бе. Добре, чакай, пускам моя на антипауза. И ето ме отново се върнах тука, значи... Аз пак пишат. Добре, сега пак се върна. И то... Добре, защо пак... Крипер! Скелет! Челет! Джоло войвода! Моля! Бегай към туалетната! Не! Съседнах пайжена! Добре, къде си ти? Отново те изгубих. Добре, аз ще се телепортирам. До тебе. Избягах на... Крипер. Зрителите са ми свидетели. Избягах на 2,5 сърца. Гати! Затрил съм си паражолите някъде. Да, бе, само чуя се. Човече, не знаеш как сме застанали. Над един, нали знаеш стълбовете, които са отстрани? Трябва се заключа. Нали има стълбове, които са отстрани така на пещерата? Като че ли да я държат. Човече, едно зомби беше един скелет застанал, ако съм се затворил и зад мене идват зомбито. Зад това, той пред това и се опитваме застрел с лъка. Але бе, жело! Котьо! Асиен! Джихан! Убих го. Кои? Да. Добре, това е много готино място да само... Чай, че пропаднах в дупка, бе! Човек бързо идва, защото съм... Не, че съм без... За какво?
За какво? Не съм беззащитен, обаче Айде, идвай да... така много ми лаги и няма да се справя сам, така че идвай. Ето като се барикадирал в... Don't move. Бре, бе, хората очакват експлора, аз тук седа в клетка. Идвай. Експлор, България! Телепортирай се до мене. Добре, аз се телепортирам до тебе. Какво време е свършило, бе? Нали ще експлораме, бе, айде. Приемай ми. Бързо ще чувам зомби. Really, бе? О, шит! О, шит! Но! Ни! Майко! Добре. Така. И продължаваме Ще има линк към сървъра. Мисля, че... Не, лаги ми много. На ръба съм. Трябва да На спираме ръба съм клипа. от лавата. Всъщност, да, ще снимам. Тенк, че махна лавата. Не мога да правя дълъг 20 минути, защото дълго ще се качва. Значи това ще е първи епизод тук някой си е правил Експлор голям в сървъра. То се казваше, когато го видях в интернет. Името му беше безплатни диаманти и безплатен ранг. Георги, намерих такова редстоун. Ще така ред. Региснахме се и влязохме нали вътре. Така виждам го тук как се мъчи долу. Има е лава. Така ми добре, значи очакват ни още много мистерии в тази пещера и много убиване и марене на зомбита и на нас, може би. Много губене на айтами. Много лава. Да, и така моя клип свършва. Ако неговия още продължава, ти колко ще го правиш? Добре, айде 20. Значи, ако искате да видите част от продължението, ще го видите в неговия клип. Ще има линк в дескрипцията и лаги. Да. Какво искаш? В коментарите, в това там описанието. Вода. Да. И това беше от мен Арстайм и Helix Gamer BG. Лайк, сабскрайб, коменти. Бай! На видеото. Здрасти. Аз само ти се към Стасия рекорда, защото... Кой? Аз ли? Не бе, не ти бе. Това... Доста бързо се зарежда. Какво пак как звучи, не е ли като обикновеното зомби? Чай бе. Да. Аз ще така надолу. Чакай, ще падна. Аз ще падна. Аз ще... Мина малко надолу. Опа. Не! Защо сега реши да се пуснеш? Не мога да не. Да, сега ще кажа колко време. Моята 13 минути, смятам го направя. 17. Чувам мини зомби. Такова беб зомби някъде. Не е като обикновено зомби. Боже. Ето ме долу съм. Не долу, ами тебе съм. Така, значи твоя клип още върви, така ли? Чай бе, аз ти правя един мисля или два, не знам, ще видя после. Не, ама имам, не, и дърво нямам. Мога да гледате и моят клип, разбира се, лайк, комент, защото... Лавата скуфа. Значи, ще видите повторението само. Където умрях толкова, ета ми съм загубил. Това. Горе-долу продължението на моя епизод. Сега ще почна и аз да снимам втори. И ще кача 2 епизода по 10 минути, а той ще качи един по 20. Чакай бе, аз имам такова, крафтинг тебе имаш и в тебе. Да, много. Аз имам дърво. Имам и желязо, сега ще взема лавата с кофа. Чакай, че тук са лавата ще изчезне. Не, няма. Какво да взема? Да, нали мога да вземеш лавата с кофа. Ето, взех, имаме кофа с лава. Майко, добре, аз имам толкова айтеми, че ми е препълнено всичко. Имам една врата, имам 2 лодки. Имам много неща, имам. Какво да ги правя? Имам едно такова, ще го издявам. Нямам по... Аз няма как да взема това. Имаше празно място. Добре, може да се запреш. Защото... Да се спреш, останахме 6 квадратчета. Може. Добре, ела ти дам нещо. Така, това го вземи. Това е жината, защото имаме много. Сид вземи. Виката знам, толкова паяжина намерих, че... кожа вземи. Че мога да ни потрябва за... Това на крипъра, това... Ети хорс армора. Ети една врата. Ети това.
Добре, момент само да видя така. Добре, моля 15 минути. Толкова, че... И аз всеки момент смятам да свърша епизода, дами и господа. И на мен толкова. Защо нищо така? Каничка. Ако искате да видите... Канкича. Не каничка. Добре, не забравяй, че и аз съм в това. Добре, пак, защото на мене са поне мога да видя. Значи, моя, ако искате да гледате от неговия канал, да гледате видеото, втори епизод. Той какво е правил. Зарди ли си? Да, зарди си. Най-просто. Да, сейфай се по-бързо. Да, декстоп. Добре, ще сложиш... моя. Кой аз ли, уникално бързо се зарежда и се сейфа, не знам защо, по принцип много бавно се такова. Кой сте, бе? Ефир. Отгравал ли? Добре, Аз тук що ги пуснах тия стълби отгравал. Махни ги стълбите отгравал, аз тук що ги пуснах. Абе, гледайте го и до двата. Да, ще видите гафовете на единия и гафовете на другия. Добре, искам да изкопая малко камък. Има още лава, бе. Правя още една кофа, чакай. Моята стая. Чакай малко, аз тук как се склеща. Как ти да е? Връзката пак има някакъв проблем явно. Пак не се опа. Георги обвинява тия от Skype. Как си направил тия стълби, моля ми кажеш. Как ти да е? Така. Да, паднах, чакай. Не мога да се кача. Еде. Да, аз чупа загревалто ми излиза. Тук ще има как го дяволите. Ма какво му беше толкова трудно? Това смотан ли? То трябва да е доста сакат, бе, хора. Или доста му лаги. Добре, мене ме дразни, за вас не знам. Не се чудете защо съм го кръстил Пешо. И аз не знам. Добре, и тук сега трябва да го оправя, така да го кажем. Добре, дами и господа, може би ще се видим в следващия епизод. Аз бях Helix Gamer BG и това беше от мене. Нека да се видим в следващия епизод и до скоро.